10 полезен съвет, ако ще пътувате до Япония. На първо място ето този сайт, където може да си попълните предварително данните за визата, както и да си попълните данните, за да си приспадате данъци. По-лесно е с QR кода, който ще ви генерира този сайт, отколкото с паспорта, просто се случват нещата по-бързо. На второ място да се изберете внимателно каква сим-карта ще използвате в Япония. Ние си избрахме тази, която виждате на снимката, една за 2 човека. Тази карта поддържа и хотспот, не всички карти го поддържат. На трето място не ви съветвам предварително да си обмените пари в брой. В супермаркетите, които ги има навсякъде, 7-Eleven, има банкомати и срещу 1,30 може да се стеглите 10 000 йен и 20 000 йен ще ви струва теглянето 2,30 лева, така че е доста по-удобно. На четвърто място няма нужда да си взимате душ, гел, шампуан, гребен, ластици, четка за зъби, дори пижами има в хотелите, както и разбира се сушуари. Хубаво е предварително да си подготвите книжката, в която ще си поставяте печатите, ако имате намерение да събирате такива в Япония. Те са безплатни навсякъде с градовете и са хубав спомен. На шесто място съветвам ви да си вземете адаптер. Контактите са по-различни в Япония, така че сигурно ще ви трябва такъв. На седмо място ви съветвам да си вземете Powerbank, защото вероятно ще сте навън по цял ден и ще трябва да се заредите телефона. На осмо място аз бих поставила всякакви лекарства, които ползвате. Аз винаги си взимам за глава, евентуално за корем и лепенки. На девето място, макар и не е толкова важно, аз винаги, когато имам дълъг път, се свалям нещо, което да мога да слушам офлайн и без интернет, дали от YouTube или от Spotify, както винаги гледам да имам нещо за четене. И на 10-то място напомням, че в Япония няма почти никъде кошчета за буклук, така че ако ще хапвате нещо от дадена сарагийка, хапнете си го до нея и след това върнете буклука на продавачата и си ги взимат и си имат при тях кош, където ги хвърлят. А ако Япония ви е интересна като страна, в моят профил може да видите цялата наша двуседмична екскурзия в хронологичен ред, местата, които посетихме, както и храната, която пихме.